Създателят, природата, нечий Бог или каквото и да е то, е сътворен един фрактален свят, част от който сме и ние. Вселена, животни, растения, хора и така нататък. Използвам думата фрактален, значението за думата фрактален, свободно, произволно, случайно, хаотично, природно. Ако се опитаме, всичко вибрира с различна честота. От едно трептение за милион години до милиарди трептения за части от секундата. Ако разгледаме развитието на човечеството във времето, установяваме следната последователност. В началото първичния хаос, оцеляването след когото предизвиква организиране на общества, в които вече се създават знания за оцеляване, правила и се ред, естествено, и се установяват нови възможности. Интересното е, че дадени общности, посочваме египтяните като сравнително слабо познати, но най-далечни прародители, техните знания и техните постижения избирателно са скрити, за да може човечеството да тръгне по друга посока. Иначе вместо Акропола и Пантеона, щехме, може би, да видим нацвикани пирамиди, като китайците по света. Възникването на новите знания дава възможност за осигуряване на едно моментно хармонично състояние между природата и човека. Това състояние, когато води до застой, бива унищожавано или от вътрешни причини, или от външни врагове. В крайен случай се намесва природата. Земетресения, болести, наводнения. Това присъства общо взето в всички митологии по цялото земно кълбо. Развитието на правилата и знанията е довело до гордостта на американците, които близнаци, които били признак на човешките възможности. Част от тези възможности, разчупени вече, представлява и Гауди. Но цената на това разчупване на пространството е възпряла многото последователи да постигнат нещо подобно. Интересно е, че японците, които имат най-гъвкава религия, възпирани дълго време от традициите, при тях хаоса, предизвикван от първоначално от атомната бомба, последователно от земетресения и разрушения, те са постигнали, благодарение на своята гъвкава религия, вижте ми писмеността каква е, са постигнали чудеса за много кратко време и в последствие пристигнал нов хаос. И в случая бих могъл да спомена, че Бог наказва тези, които обича, или по-скоро тези, които биха могли да осъществят промяната, очертана от Създателя. Или ако прецениме, че това, което отвънка, това е вътре, ин и ян, ин, това е малко се обърквам, това, което е геометрично предсказуемост, което осигурява
съществуването човека. Аян, това е тъмното, несъзнавано, което води до промяната. Всичкото това нещо ме доведе до създаване на едни причудливи фрактални форми, които първо ми осигуряваха прехраната, а след това видях и някаква странна, не бих казал логика, чувство в тях и ми даде възможност да почна да изработвам предмети с фрактални свободни форми. Те беха както природни, след това ги приложих и в бита. Но да видим за какво по-точно виждам в тези фрактални форми. Аз смятам, че всеко едно събитие, всеки един предмет, ние възприемаме, че са вкупност от вибрации. Тези вибрации ние пречупваме през избирателността на нашата познавателна система. Една част от тези вибрации ние обработваме по достъпния за нас начин, другата част остава в нашето подсъзнавано. Времето, малко музика може би имаше тук, това е връзката между Ин и Ян. По-точно, тогава, когато има застой и няма промяна, тогава спира генерирането на енергия и се получава застой и последствие хаос.